I want to tell you about the time I almost died. Беше гони мен, аз съм въздуха в тема много. Айде бе, де кръв е чубакта, убити го бе. Аз не знам, че не бите по Анакина. Аз съм мъртъв. Чао, Криси, иди да се чипкаш. You rebel scum. Ходи ятни баница, брат. Да. Брат, Криси. Брат, направо към брат. Чао. That's life. А така, върни го тука. Айде, падай. Riding high. Shut down in me. I know I'm gonna change that tune. Life. As funny as it may seem, some people get their kicks stomping on your dreams. 'Cause this final world keeps spinning round. I've been a puppet, a pauper, a pirate, a poet, a pawn and a king. I never got. I've been up and down and over and up, but I know one thing, I'm gonna roll, myself in a big ball and die. Anakin umre. Няма да пипаш Чичо Вейдър. Куна матата на Вейдъра да му разширяваме на дата. Готов, готов. Спокойно разширявай анала на духа. За тебе, Фин. Най-върховното е баме. Учи крива са тука. Kenobi, break the death stick. Kenobi, break the death stick. Аз... Това беше промо отгоре да ги ще имаме. Да ви ще получи. Да. Къде излетя? Сърното, което играе с Анакин, го дръпна обратно. Може би. Опа! Охо, това го записах. Как го съси, брат? Еее, какво да прави? Чиши се, бе. То, как се удри от тръбата и падна долу. Не, бе! Бате, това да се смея на нещастите на хората и аз паднах долу. It's karma, baby. Къде му отпуска на другия край на стъка, бе? Motherfuck. Ведера как ги фана, брат. Ти ли си Ведера? I'm your Huckleberry. Wait,
Бъй, то е много добро това на бобата. С бобата ли си? I'm your huckleberry. Да, направо ги разката. Зад тебе. Идвам да помогна на мъда, докато дойда 100 часа човек. This is a sand goanna, also known as a racehorse goanna, for obvious reasons. Lizards are much more successful here than mammals. Meals can be scarce, and goannas will eat virtually anything they can catch. Even scorpions. It may not be much, but this could be its last meal for weeks. Goannas do get stung, but they seem to be immune to the poison. Аз бутион да ги бия. Браво, бе! Аре, бе, няма тук, бе! Браво, ето това взимай телата и реинфорсмент, да играте с нормалните. Това ми ще взимай все пак те... О, йова, песа! Ей, майка ти дай па, куличка дай па! А трябва да ще взимаме поинтовете, не трябва да се биеме с тях. Ами аз не трябва да се бия, аз искам да отида до там. Ти се биеш, че беше напред. Ги стрелях. На се на тебе ще спална. Има хора много да знаеш. Абе ти я седете, баба я, ама и аз знаеш ли колко пъти съм го правил на фаула, че спомка ти аз викаме бати готини. Не бе, то всички сме го провели. Всеки следващ момент някой ме зривява. Всички сме го провели, ама толкова бърз като на бошката, няма нищо вече. Той нямаше време да дори да натисне форс пик или еди какво. Не бе, как хора? Като се замислиш, че и да искаш, не можеш да направиш такова нещо като мен, така че... Седи си за мен, седи си за мен. Как им влезах от зад? Аре, дигайте му стамината на този пенал. Оле, как им влезах от зад? Аре, да ги оставим на 35, моля ви се, искам само да задържите със стадото и да ги оставим на 35. А Сене, ще направим клипче от двете посоки, брат. Да, искам да ми го пратиш. Еми аз с това сега го записах, където ми влезах от гръба. Дръжте само блок Дарт Мол да не ви бутне. Само Дарт Мол трябва да ви притесня. Дръжте назад, дръжте назад. Тук е тази платформа си е наша. Дарт Мол не мога да дашва, бийте го. Добре, нека бутана. В тази посока му дам да бута. Как избега по-вил? Аре! Да не умрете, да не умрете, да не умрете. Кой е на малко? Аз съм на малко, друг кой е на малко? Какво ден тука при мене? Тръж го, брат, просто го дръж. Ангажирай го. I'm still alive, motherfucker! Как бе, мол на умряк? Не. Връщайте се на моста, връщайте се на моста. Това сте го бил. Значи Дуко не иска да ви го пипате, разбирате ли? Много ме, само се пазете мога да не ви пушне, само така мога да ни убият. Сега в момента... Его райката, брат, че всеки път е той! This mother f***!
всеки... Не, развали ми си играта, ба, таре, мускайте. Мускайте, развали ми си цялата игра, край. Край, брат. Край, всеки път ти си имаме, ти си черната остана на нашата коварска семка, ба. You're knock off wearing, motherfucker. Не знаеш, че навече ще го напи. И тия са бокс холдъри, брат. Добре, бе, защо? Трябва всеки път да взимам Боба Фет, за да им е бъм майката, бе, човек. За да обръщам игри, които само държат лев клик. Ей, остани, това се напи на атаката. И долго лайот плейнах, защото не държи само блок. Ама не я погледни, а! How many arms does Grievous need? Тоя Троянов е българен, между от това наше. Това